Членството на България в НАТО не е банално. Това заяви Соломон Паси, председател на Атлантическия клуб в България, при представянето на сборника «Бъдещето на НАТО». Събитието се състоя в Централния военен клуб. Паси добави, че след събитията в Украйна, членството ни в НАТО става все по-актуално. Тези събития показаха, че членството на България в НАТО е наистина една необходима, жизненно необходима гаранция за целостта и сигурността на страната ни. До този момент, от 1949 година насам, откакто е създаден Североатлантическия алианс, това е вероятно единствената червена линия, границите на НАТО, която никой не се е осмелил да накърни. И смятам, че така ще бъде и занапред, но ние имаме нужда от много повече да информираме обществеността, както в нашите страни членки, така и по света, за необходимостта, важността и смислеността на НАТО. Интересът към събитието бе огромен, като присъстваха заместник-министърът на отбраната Димитър Кюмюрджиев, както и посланиците на Съединените американски щати, Монголия, Египет и много други официални лица. Сборникът съдържа докладите на участниците в международната конференция през 2014 година, която бе посветена на 10-годишнината от приемането на България в НАТО. Изданието третира политиката на отворени врати на НАТО, бъдещето на Алианса и други актуални теми. Целта на сборникът е да задълбочи познанията и компетенциите на специалистите, работещи в сферата на сигурността и международното сътрудничество.